И така, хора, здравейте, вижте са. Ще ви покажа на село. Макетните ми къщички. Друго. Сега я отирам. Вижте сега какви макети съм построил. Това не е втора част. Само трябва 100 лайка да стигнем и втора част правим. Гледайте са. Гледайте са, ще видите. Първо започваме с този зигараж на тази кола. След това ферма. Това бетон съм. Сега ще ви покажа. Ето ми е другия макет. Това улицата. Ето го втория макет. Ето го третия макет. Това гараж. Това автомивка. Това бетон. Да я спрям. Ето го ето. Ето също е така. Ето го ето и тук. Това беше вилтарчо. И ми лайкнете видеята, хора. Лайкнете ми видеята, 100 абонати. Стигнем и 100 харесвания. Не 100 харесвания, направо колко искате хареса. Направо 100 харесвания и правим втора част. Това сега не е втора част, просто видео. Ара, чао.